И Коста, хора! Аз съм Стоян и добре дошли в поредното ми видео в каналът ми. Както сте видели, днескашното видео ще направим втора част на този пак опенинга, който свършва след 4 дена точно. Така че, както виждате от предишния ми път бях 9-2 оверала, сега съм 100 оверал. Както виждате, това ми е отбора. Доста играх, доста го дигнах. От икон челенджа взех Джерард, който го взех супер трудно. Супер трудно го спечелих, така че това ми е отбора. Имам Стоичков, Санчо, Ансу Фати, Жоржиньо, Фекир, Джерард, Ренан Лоди, Карлис Пуел, Спиликуета и Александър Арнолд и Менди. Така че, хора, ако искате още такива видеа на FMobile, не забравяйте да оставите по един лайк и да се абонирате с камбанка. Така подкрепяте мен и каналът ми. Така че първо да ви кажа, че за накрая на видеото съм запазил ето този пак, който ще го отворя накрая за видеото. Ще отворим икона, ще видим коя първа икона. Тия футболисти, които съм ги събрал, бях похарчил 3 милиона лева, за да се здобия с този пак. Така че, хора, нека мисля да се примятаме към този пак опенинга. Но преди това, забравя да ви кажа, както днескашната дата, когато снимам този клип е 14 март от 8 часа. Това означава, че вече сезона, който е свършил на Divisions Rival мачовете и на Head to Head мачовете, взех футболистите, които не ги заснех на видео, така че ето ви футболистите, които ги виждате, които ми са паднаха. Модрич и Карвахал ми са паднаха, от Хито Хита ми са падна някакъв... Забравих как се казваше. Така че, хора, мисля вече да преминаваме вече към тоти паковете. Да, и забравя да ви кажа, че ще вземем в този епизод Ембапе. Така че този епизод ще стане доста хубав. Така че ако искате и на другия сезон, който идва, ако искате още пакове, разбрахте какво да направите. Така че, мисля... Да, започваме вече. Така, само атакари отваряме. Така, първия пакет да видим какво ще се падне. Добре, искам коинс, защото нямам. Както виждате, бая съм ги намалил коинсовете. Добре, коинсове. Добре, само коинсове ми давай. По-хубаво, отколкото да ми даваш тези скил бустове. Добре, локаут. Да видим кой ще е той. Моля те се, дай Салах. Yes, Хари! То с Хари Кейн ли? Не. Грилиш. Добре, Грилиш е добре. Обаче той не се продава. Това му е гадното. Добре, първия локаут. За сега имаме първи играч. Дай ми Роналдо искам Салах. И други хора, и други футболисти, обаче те ми са главните цели. 9-2, 9-3. Даже и Неймар, Салах, Бензема ще е добре. Лукако. Моля те се, давай. Добре, атакър поинта, Мандада, вратар също 8-1, който мисля, че се продава. Добре, благодаря ти, че ми даваш точно. Както виждате, от тези коинсове съм дигнал бая такова, бая пари дигам. Yes, локаут. Това ще е гот играч. Не, Сергио Бускетс, добре. Той не е много добре, обаче ще го продам пак за някакви пари. Може да се продава, може и да не се продава, ще видим. Добре, още 75к. Това ми... Добре, че Роналдо е от премиум лигата, от английската висша лига. Давай, с тея ще продължавам. Добре, за сега добре вървим. Малко бързо ги поотварям, ама няма нищо. Добре, локаут. И сега, какво ще е? Канада, Дейвис. Той изобщо не ми го дай като анимация. Дейвис го мразя аз. Буквално печагата не се продава изобщо. Още малко ни остават. Просто набързо ги отварям, защото мисля това видео да не е много дълго. И за накрая имаме един много як пак, който мисля да не се падне. Локаут. Мисля, че ще е икона. Последния пак е това, кой беше. И... Тейдич. Добре, Тадич. Няма да ми трябва.
Добре, моля се, не ми дай такива футболисти, дет не мога да ги използвам в отбора си. Стоичков е просто уникален. Дадах, за да го дигна на 15 левел, дадах буквално 3 милиона коина, за да го дигна. Добре, коинсове пак. Хайде бе, дай ми някой добър. Дай ми Роналдо. Има ли някакъв шанс да ми дадеш Роналдо или Неймар? Или Салах? Дай поне 100к, не ми дай такива по 50к, защото са доста малко. Не, мисля, че той пак опенинг ще е по-зле от предишния. Добре, пак ли няма да има нищо, бе? Дай поне още един локаут. Дай, вайде, моля се. Мисля, че това ще е последен локаут за епизода. Испания, кой ще е той? Оярзабал. Не, Джерард Морено. Той пак няма да ми трябва в тима. Локаут, добре! Да видим, това ми харесва много. Сега ако ми кажеш, че... Оди пак също. Абе, не ми дай Грилиш, брат. Абе, не ми трябва той Грилиш, бе. Буквално не използваем. Тук нещо излезе, някакъв таск съм изпълнил. Дано да е хубаво, после ще идем да видим. Това е. И накрая ми даде някакъв слабак. Я да видим. Тук от този пас съм го минал. Я за ултимейта нещо ми беше изписал. Само да видим. Да, тук имам 140, както виждате, на Милстоунс. Ще отворим още 6 пакета. Тук ги взех точките. Не 6 пакета, ами... Сега след малко ще видим колко ще отворим. Так му добре. Дай, моля се, дай ми късмет тук сега. Буквално добавихме още към... За кой излях? Буквално добавихме още малко към пак опенингът. Така че със сигурност вече ще вземем Мбапе. Мисля, че това сравняват на 3 пакета. Или на 4. На 3 май бях. Да, на 3 точно така. Още един, след това им остават един пакет. Да, и сега последния. Не, има още 2. Давай сега, дай хубав. Не, локаут няма да има. И последен пакет. Дали ще имаме локаут? Така. Затварям си очите. Без да гледам. 3, 2, 1, отварям ги. Не, коинсове ми да. Гати е тъпото. Така че сега, хора, дойде времето да се вземем най-добре от Пари Сен-Жермен, за мое мнение, именно. Сетихте си кой? Мбапе! Нека да го вземем този звяр, да видим дали ще ни дигне отбора. И сега взимам и тези точки. Буквално си помислих, че няма изобщо да го взема Мбапе. Идваме тук. Моля са. Така, отваряме го. Давай ни 60 ултимент поинта. Така че, хора, ето го, звяра. Благодаря, че ми го даш даже и като локаут. Франция. А кой ли ще е това? Именно Мбапе, машината, която мачка. Тук буквално мога да взема някой. Мисля, че Жоао Кансело или Хакими мога да си взема, обаче взех Жоао Кансело и го продадах, трябваше да го заменя, така че направих голяма грешка. Така че сега, нека да сменим Мбапе с Стоичков и да видим. Буквално искам да погледнете тези статуси. 107 спейс, 108 шутинг, 85 пасинг, agility 101, defending 45 и физика 80. Така че не да го отбора, ама няма проблем. Сигурно после ще го дигна. За сега Мбапе е доста добре. Така че дойде времето и за иконата, която моля да се игра. Дадах 3 милиона коинса, моля да се дай ми нещо. От тук мисля, че ако е 8-6, след 8-6 ще е локаут,
ако не, няма да ми даде. Така че закривам си лицето, не отварям очи. 3, 2, 1. Не гледам. Вие знаете ли вече? После е паднал, така че 3, 2, 1. Куман. Ето за това такива грешки не трябва да правите. Аз го направих само за епизода и сега искам да видя дали този Куман може да се продава. Не. Мисля сега да пробваме една игра с Мбапе на Division Rivals, да видим каква му е силата, колко е бърз. Така че искам да го пробвам. Давай да търсим матч. Добре, мисля, че той е по-слаб от нас. Ора от клас 1 не успях да стигна Legendary 3. Обаче за другия сезон, който е след 30 дена, ще мога да стигна със сигурност Legendary 3. Его с Мбапе почваме. Тоест, той обаче не знае. Напред! Мбапе! Той е тим много макевчи хора. Аз в началото тъй правя да не си губя времето, защото знам със сигурност, че няма да я вкарам. Така, ето го! Външен удари. Браво е Килиан Мбапе. За сега на Волди са головите, по-напред мисля, че от нас. Дай Фати, браво! Аз отдалече бия, защото съм сигурен, че влязат. Добре, тук ни взеха топката. Не бе, как мога да натисна тая бе? Върху екрана как мога да натисна човек? Джерард, 4 на 5. Много мразя и те върху екрана да натискам човек. Дай Санчо. На Мбапе с крака. Ляв крак. 7 на 6 за сега водиме. Не трябваше да бия. Добре. Помислих си, че нямаше да я вкарам. Давай! 9 на 8. Давай Мбапе, браво е, брат, тази карта е много добра бе. Мбапе, безкомпромисен. Не бе, мисля, че го бихме. Равно завършихме. Накрая дет ми бога, мисля, че играя. Преди видеото забравя да сменя FPS-а, така че може би сте гледали гадни графики или може би от интернета, или съм се забравил да се сменя FPS. Така че аз по принцип играя на 60 FPS, обаче не на 60 игра, обаче нещо се е бъгнало. Така че хора, това беше от видеото. Ако искате още видеа на това, пукнете лайк бутона. Така че мисля, че другото видео ще е в петък, това ще се качи в сряда, защото е за този евент, ще свърши. Така че аз бях Стоян. Чао и до нови срещи. Чао и до следващото видео.